Добър ден, уважаеми гости и скъпи ученици! Преди да започна краткото си слово, ще ми позволите да представя нашите скъпи гости. Започвам в момента от нашия възпитаник Любчо Нейко. Предполагам, че всички вие го познавате и една голяма част са тук, за да разберат какви ученици може да учи машинно строене или електроника, но може да стане актьор, може да стане и космонавт. Така че той е нашата гордост и за това го приветстваме всички с добре дошъл. При нас е един от първите директори и то първите след като училището вече се е отделило от Мелничарския. Това е господин Костадинов. Госпожа Роса Мишева, господин Милан Петров, госпожа Танчева, която други години издава учителка по руски, и в момента при нас идва господин Новкевишки, областен управител. И ние всички трябва да му кажем добре дошъл и да му благодарим, да благодарим на всички, че уважиха нашето мило тържество. 1 ноември е един светъл празник, който е продължение на 24 май, деня на славянската писменост, на българската просвета и култура. А 1 ноември това е деня на народните будители, на българската памет, на националната гордост, че в България са живяли и се раждали велики българи. Всяка епоха ражда своите герои. И по този начин, във връзка с този светъл празник, ръководството на училището съвместно с учителите и главно с главния уредник господин Михайлов, Мирослав Михайлов, учител по история в нашето училище, госпожа Цветелина Петрова, госпожа Бойчинова, господин Георги Химков, екип от ученици и много други, успяхме да подредим една училищна сбирка. Трудно ни е в момента да кажем музей, защото ние сме поставили в момента началото на една по-голяма музейна сбирка. Много пъти разсъждавахме и мислихме, прилича ли на професионална гимназия по механо електротехника едно много съвременно училище, но вече на 42 години, да имам модерна съвременна сбирка, в която пък да постави ученическите символи, част от училищната документация, с която са работили нашите колеги преди и ученици, преди да дойдем ние. Решихме, че това може да стане, че може да се уреди музейната сбирка, защото през класните стаи на училището са минали вече над 6000 ученици. Една голяма част от тях са се реализирали като изпълнителски кадри не само в Червен бряг района, но и в Европа. Други част са инженери, артисти, лекари, учители, така че във всички сфери на обществения живот. Това е нашата гордост, това е удоволствието от вложения педагогически труд на колегите учители, които са работили в това училище. Скъпи ученици, уважаеми гости, независимо от трудностите, в които живеем, превратностите на времето, финансовата криза, аз с гордост бих казала, че тук работи един прекрасен педагогически колектив, едни много добри ученици, с които продължаваме да усвояваме не само общообразователната и професионалната подготовка, да работим по проекти, това, което е най-модерно и не навсякъде го има. В момента ще се открие, започва партньорската работа с общината по националната програма
развитие на човешки ресурси, структурните фондове, с традициите вървим напред. В училището има единствения арт-център, спечелен също оборудването му от нашето училище, по проект на национална програма «Училището желана територия». В момента започва работата по нов проект «Модернизиране на професионалното образование» за 500 000 лева, Червен бряг и то, по-точно професионална гимназия по механова електротехника е единствена в Плевенска област, спечелил този проект. Има на какво да се радваме, имаме на какво, за какво да се тревожим, но тези негативни през последните години явления, силна агресия пред младите хора, безотговорност, смятам, че с продължаване традициите, с ритуализацията на училищния живот, с отбелязването на всякакви празници в нашето училище, ние сме парирали до минимум. Пожелавам на всички ученици, на всички колеги, на нашите гости много успехи, преди всичко здраве и нека такива прекрасни моменти, свързани с духовното развитие, с българския като музейните сбирки, като празници национални български, бъдат все повече в нашите училища. Още веднъж, честит празник на всички!